Бременна с бизнес, поредицата свърши, защото родих на 1 септември. Но сега стартираме Мама с бизнес и ще ви разкажа първите ми впечатления. Но първо вие ми споделете в коментарите кога се върнахте на работа след като родихте. Първите дни с новородено определено са предизвикателни, но невероятни. И понеже не е минало много време, естествено, аз все още се адаптирам и се опитвам да намеря баланса между това да се гледаме вкъщи и да съчетавам с работата ми, която е изработка на подаръци и изключително много обичам. И във връзка с това изключително много хора ме питат как ще продължа от тук нататък. Споменавала съм и преди, отново ще го кажа, имам служителка, която се справя напълно самостоятелно, откакто аз бях бременна още в 5-я месец. Така че за мен не е нещо, кой знае колко ново да си стоя вкъщи и да работя от вкъщи. Нали, с единствената разлика, че няма да ходя на място към момента да изработвам подаръци. Имам си един архив от видеа, които ще споделям с вас. Междувременно мъжът ми носи ето такива продукти, например, които да снимам от вкъщи. Мога да се похваля, че получавам наистина много помощ от моя съпруг и разбира се от нашите близки и без тяхната подкрепа със сигурност нямаше така да вървят нещата. Но не се притеснявайте, подаръци ще има, не спираме работа, ами всеки помага кой с каквото може, за да продължи този процес и в същото време аз да мога да си остана вкъщи и да обърна пълноценно внимание на нашето бебче. Сега е ваша ред. Кажете ми в коментарите каква тема ще ви бъде интересна да коментираме в следващото ми YouTube видео. Очаквам вашите въпроси и идеи.